Българската търговско-промишлена палата е бизнес и работодателска организация с 130 годишна история. Подпомагането на компаниите в тяхната ежедневна търговска и производствена инвестиционна дейност е постоянна мисия на палатата. В началото на годината Българската търговско-промишлена палата отново бе призната за представителна организация на работодателите на национално равнище с 4 годишен мандат. Тя представлява 43 290 компании с над 600 000 заети лица. 99 браншови организации от 52 бранша са упълномощили Българската търговско-промишлена палата да ги представлява в тристранния диалог на национално равнище. Палатата има близо 300 местни органи във всички общини в България, като така е осигурено пълно териториално покритие на страната. Това доверие насърчава БТВП да подкрепи работодателите в справянето с предизвикателствата на променящия се трудов пазар в България. В тази връзка БТВП участва в европейски проект Informing on the Rules of Posting, който анализира предизвикателствата, свързани с прилагането на директивите относно командироването на работници в контекста на транснационалното предоставяне на услуги. Проектът се финансира от Европейският съюз и ще продължи до февруари 2026 година. Той обединява работодателски организации, профсъюзни организации, бизнес асоциации, фондации и публични органи от Испания, Полша, Германия, Нидерландия, Чехия и България под ръководството на фондация Антонио Бустаманте от Испания. Партньорите са общо 9 организации от 6 страни членки на Европейският съюз. Проектът е насочен както към командированите работници, към работодателите, които изпращат работници временно в друга страна, така и към социалните партньори и се фокусира конкретно върху професионалните сектори на селското стопанство, медицинските грижи и строителството. Основната цел на проекта е да се повиши достъпността, прозрачността и качеството на информацията относно реда и условията на работа при командироването на работници. Така ще се улесни транснационалния обмен на информация и добри практики между държавите членки и ще се разшири въздействието върху страни извън Европейския съюз, по-специално страните кандидатки. Проектът засяга и темата за наемане на работници от трети страни. За постигането на тези резултати, проектът създаде международна мрежа от експерти-съветници, които ще предоставят подкрепа и консултации на компании и командировани работници, както от гледна точка на изпращащата, така и на приемащата държава. Консултациите се предоставят чрез информационен портал, който включва информация за европейските разпоредби относно командироването на работници и специфична информация, свързана с всяка държава партньор по проекта и съответните професионални сектори. В рамките на проекта Informing on the Rules of Posting ще бъде изготвен информационен наръчник за командироването на работници и ще бъдат проведени различни национални международни срещи и семинари за разпространение на информацията за дейностите и защитните механизми за работодатели и командировани работници. И накрая, партньорите по проекта ще предприемат действия за повишаване на осведомеността сред всички ангажирани страни в процеса по командироване, както и за развитие на капацитета на социалните партньори, разширяване на познанията им в тази област. Повече информация за този проект ще намерите в информационния портал Informing on the Rules of Posting, както и на интернет страницата на Българската търговско-промишлена палата.